И здравейте, дами и господа, тук съм аз, Онел Gaming BG и сега ще ви покажа моята добра кариера като менеджер на Реал Мадрид. Това по принцип беше една доста стара поредица, която не съм качвал в YouTube. И много се извинявам за това, че бях известно време спрял да качвам клипове, но се завърнах. Ще можете да ме гледате в YouTube и така. Първоначално бях менеджер на Ювентус, успях да привлека Еден Азар, Месут Юзил, Жирон Ботенг и много други звездни персони, но един ден ме поискаха в Реал Мадрид и аз нямаше как да откажа. Все пак това е моят любим клуб и най-добрият клуб в страната. Да ме не страната, в света. И затова избрах Реал Мадрид. От менеджер съм на Реал Мадрид от 3-4 седмици. Да ме един месец. И мисля, че доста добре се справям. Вижте само два. Атаката ми е 88. Халфата ми линия е 89, а защитата ми е най-слаба и е 80. Така. И добре, този епизод мисля да не играем мачове, а да ви запозная с моя геймплан. Виждате по халфът, както разбира се, виждате капитана Кристиано Роналдо, противоположно срещу него е Гарет Бейл, в средата е Златан Ибрахимович, забележете. Златан Ибрахимович. Опа. След това, зад тях действат Марко Ройс и Хамес Родригес. Зад него е Тони Крос и защитата ми е изцяло подновена. Жирон Ботенг, Давид Луис, Серхио Рамос, може би само Серхио Рамос е останал, и Швайнштайгер, дами и господа. А на вратата е феноменът Тибо Куртуа. Рейтингът му 86. Рейтинга на играчите ми поспадна малко, но това е защото те остаряват. Виждате на Роналдо 88. Да, играчите ми поостаряха. Добре. Виждате, ние спечелихме Шампионска лига май. Не, сезон го спечелихме. Сега искам да ви покажа играчите, срещу които съм се насочил. Да, ще направим направо така. Войтех Честни, не мисля да го привличам, поне за този сезон нещо не ми харесва неговата игра. Микел Артета не мисля. Рамси. Ето това е играча, който наистина мисля да привлека. Алекси Санчес не мисля. Месут Юзил, да. Ето, виждате, това е една от промените. Чудя се него дали да го привлека отново в моя отбор. Но не знам. Със сигурност играч, който ще привлека, дами и господа, ще бъде... Една секунда. Със сигурност ще бъде един от старият ми отбор. Може би се досещате кой е. И това именно е феномена Еден Азар. Еден Азар, дами и господа, мисля да го привлека, но за сега искам да видя на каква цена ще ми го искат. Сори, пич, толкова пари за сега не мога да ти предложа. Или пак, дами и господа, искам също така да привлека най-младият талант на Барселона. Досеща се кой? Не е Меси. Барселона също са направили промени. Лично на мен са ми малко неясни тези промени, но добре. Фернандо Делф, Зогабия, Бентаке, това е един огромен футболист. Матич, добре. Ланаяма, Карлос Тевес. Той ми беше от стария отбор, виждате колко си е загубил формата. 79, дами и господа. Когато аз го продадох, беше 86. Който е Стротмен, добре, не мога да произнеса името. И, дами и господа, мисля да привлека... Какво? Лео Меси оверават му е 90. На този Неймар му е 93. Колко ли ще ми иска да Неймар? Не би трябвало да е много. Маля! Дами и господа, като се вземе предвид този
невероятен футболист, мисля, че... Че ми искат 100 000 за Неймар. Да. По-добре да купа Луис Суарес. Рафиня, Монтоя, Лео Меси. Щом на Лео Меси му е отслабнал, трябва да му е спаднала и цената. Значи, не би сигурно, така би било добре. Добре. Може би следващата ми покупка ще бъде Лео Меси. Дами и господа, така, какво друго мога да ви покажа? Това са ми общо играчите. Серхио Рамос играе винаги като титуляр. Марсело, това момче стои на резервната скамейка доста дълго време. Лука Модрич също стои много време на резервната скамейка. Тони Крос играе винаги като титуляр. Хамес Родригес, дами и господа, той винаги е титуляр. Даже той взима трета година подред, ако не се бъркам, златната топка. Демек в песа. Гарет Бел, това момче е в лек застой, но пак подкрепя леко играта на моя клуб. Кристиано Роналдо, дами и господа, наистина си е загубил много от формата и не знам какво ще се случи с това момче. Наистина много искам да го задържа в моя клуб, но според мен така нема стани. Карим Бензема, вече на резерва. Фабио Коентрал влиза само ако Рамос е контузен. Хавиер Ернанес, той влиза когато Ибрахимович има картон. Кофуко, това е един от школата ми, детската ми школа. Той също е резерва. Джером Ботенг, вечен титуляр. Тибо Куртуа, за него някакво говорим, това момче може би не е допускал гол последния 1-2 месеца. Давид Луис винаги като титуляр играе. Марко Ройс, дами и господа, вкарва невероятни волета. Швайнштайгер го купих скоро и още не мога да ви кажа съдбата. Ибрахимович не се представя зле. Луис Густаво го продадох и да, дами и господа, това е. Добре. Искам да ви покажа головете на Марко Ройс и на Кристиано Роналдо. Мисля, че ще ви харесат доста. Чакай, къде бях майче тук. Да, ето го. Кристиано Роналдо вкарва срещу Наполи. Това е един невероятен гол, дами и господа. На мен лично много ми харесва. Този епизод мисля да няма мачове, както го казах. И да, насладете се на гола. Тук Марко Ройс отне топката. Марко Ройс, между другото, притежава огромен талант и мисля да го развивам и да не го продавам. Тук виждате само паса, дами и господа. Вижте какъв пас и какъв прецизен гол на Кристиано Роналдо. Наблюдайте. Бум! Невероятен гол. Поне според мен. Сега искам да ви покажа... Добре, това пък е на Кристиано Роналдо. Да не го знаех. Така. Добре. И този гол имаме време да го изгледаме. Тук Гарет Бел беше в добрата си форма. Виждате си го само какво прави, дами и господа. Гарет Бел успя да наложи всички по халфа. Успя да я завърти. Леко да я подаде на този Густаво. Той да я даде перфект. Тук още беше Густаво. Подава леко на Роналдо. Роналдо с глава забива. И невероятно бразиле. На мен този гол много ми харесва. И ето го. Мисля, че имаме последни 30 секунди да изгледаме този гол. Ето го, дами и господа. Невероятният гол на Марко Ройс. Да. Наблюдавай сега. Тук Златан Ибрахимович подава на Ройс. Ройс тръгва. Успява да преодолее един играч в жълто.